Алекс и Виктория вървяха ръка за ръка през високата магическа гора. Малката котка Маша скача весело пред тях. Лъчите на слънцето блестят през листата и всичко изглежда като приказка. В една слънчева поляна в гората се появиха приятелски животни – еленче, зайче и пъстри птички. Алекс посочи с изненада еленчето, а Виктория се наведе да погали зайчето. Маша гонеше весело една птица. Дълбоко в гората Алекс и Виктория видяха огромна магическа врата, сияеща в цветовете на дъгата. Алекс пристъпи напред с широко отворени очи. Виктория сложи ръце на устата си от изненада, а Маша подскочи да докосне вратата. На портата блестяха странни руни. Алекс докосна една от тях и тя засия. Виктория натисна друга съсредоточено. Накрая Маша сложи лапичка върху последния знак и всички руни светнаха. Вратата се отвори с ярка светлина. Алекс вдигна ръце от радост. Виктория се засмя и закри очите си. Маша седна и гледаше вратата с широко отворени очи. Отвъд вратата се откри магически свят, огромни светещи цветя, кристални реки и сияйни пеперуди. Алекс тичаше радостно сред цветята. Виктория протягаше ръце и се смееше, а Маша подскачаше след пеперуда.